Господин Цветков, няколко дни след невероятния успех, реклама, гордост, емоции на всички българи, ангажирани със спорта. Вашият анализ, така след като и емоциите малко поутихнаха, на това, което направи Григор Димитров. И освен, че се радваме, предполагам и във вас има нотка на тъга, както и на Гришо сълзите след края на двобоя на пресконференцията, че отново малко не му достигне да направи нещо уникално. Разбира се, това, което направиха Цветана в началото на годината и Григор, е невероятно. Радваме се за тях, гордеем се, както всички българи в България и по целия свят. И направиха една добра основа за силен сезон. От наша гледна точка предстои много работа и да използваме тази инерция, да увеличиме подкрепата, да увеличиме ресурса и да увеличиме подкрепата за младите тенисисти. Направихме много през годините. От 2005-2006, откакто Григор стартира в юнска възраст до сега, но трябва да расте подкрепата, броя и подкрепата за младите. И сега е един момент за нас, да може да обираме тениса да влезе като специалност в училищата, тениса да бъде финансиран и от частния сектор и да има увеличение целево за младите тенисисти и да използваме тези успехи. А Григор и Цветана, те си върват по техния път. Винаги ще имат нашата подкрепа, ще ни радват и ще популяризират България по света. Вярвахте ли, че 2014 година ще има такъв великолепен старт за българския тенис и с титлата на Цвети и най-вече така противоречивият година, която изпрати тя? Наистина при Цветана от квалификации, то с тежки мачове и тежки противнички от квалификацията в Сидни на премиер турнир, беше като сън. Знали сме, че тя може да го прави, показвала го е. Още преди много година така в анализ бях казал, че вярвам, че тя ще направи силен сезон. Радвам се, че стана в началото. Пожелавам и да е здрава, да изпитва удоволствие от подготовката си и от своите изяви по корта и нещата ще се случат. При Григор, разбира се, той върви по възходяща последните години, по план, развива се напредва, все още има неща да развива, което е чудесно. Изключителен характер е и показва вече голямо мъжество. Така че хубавите времена са пред тях. Къде според вас Григор загуби двубоя? Според всички специалисти, именно в третия сет, когато имаше една точка, която и той самият не повярва, че не направи. Вие като специалист, като екс-състезател, как оценявате така този момент? Аз мисля, че не само третия сет. Във втория сет имаше момент, когато губеше с 2 на 0, изравни 2 на 2, направиха му проби, след това върна пробива. Там тогава усетих, че Надал е много разколебан. Още тогава, може би, можеше да вземе втория сет и да го довърши в третия, но така звучи много лесно отстрани. В такива матчове просто може във всяка посока да отиде. Малко излезе в орхи на атаката му. Няма как да не рискуваш такъв форхен срещу такъв създател срещу Надал. Да целиш линията, излезе. Така че и втори и третия сет бяха, имаше своите шансове, и то големи, но изключителен тенис. Аз мисля, че той може вече да печели гранд слемове и големи турнири. Показа го и в Стокхолм, така че жив и здрав и да продължава така. Топ 20 е вече. За какво може да мечтаем и ние? И разбира се, той си е поставил целта след края на миналата кампания, именно да бъде в топ 20. Може ли обаче до края на годината наистина да бъде след първите 10, да речеме, да поставяме? Със сигурност, но аз съм сигурен, че те гледат, той екипа му гледат. Всяка седмица, всеки ден подготовка, възстановяване, всяка седмица турнири, правилната селекция. Така че, разбира се, топ 10 е нещо реално и постижимо. Му го пожелавам още не в края на годината, още по-рано това да стане след някои от слемовете. Роджер Рашид и така новият треньор и изобщо целият екип, доколко е в основата на този успех, след като той смени на няколко пъти своя екип, знаеме сега обаче, като че ли изглежда по-подготвен физически или поне господин Раши твърди, че именно това му липсва основно на Григор. Основата е самия Григор, семейството му, баща му, майка му, Георги Стоименов, който до него от много време
Разбира се, и ние като федерация, които така подкрепяме от самото начало на неговата кариера. Вече той е професионален тенисист и е в съвсем други нива в тенис. Разбира се, след юношеска възраст, когато влезеш в тура, вече си в съвсем друга орбита. Това са основните фактори и аз си мисля, че от всичките до сега негови треньори, те са допринесени, но Рашид, нека да не избързвам с анализа, но ми е симпатичен и така мисля, че има добра синергия, има много желания. Допада си с Григор и е изключително свестен човек, но това е мое странично наблюдение. Дано да не греша, дано да продължат да работят така добре и съвсем скоро да отново да се радваме на успехите. Успяхте ли се чуете с самият Григор Димитров? Така обменихте ли, мачухте ли се емоцията, поздравления и всичко останало? Григор си има своя натоварен график и... Не го притеснява? Държиме връзка с семейството му, с част от екипа му. Няма смисъл от такива излишни натоварения. Там няма свободен ден. Той вече е сигурно прави своето възстановяване и започва подготовка за другите турнири. Така че, когато се видим някъде си говорим, но няма смисъл от излишно натоварване, от излишни... Излишен популизъм, какъвто виждаме, колкото... Излишни коментари, така че чудесно момче, в чудесни отношения сме. Както и с Цветана, и с другите. Радостното е, че сега имаме водещи тенисисти в Франция, миналата седмица в Болтън, на силни турнири до 14. Пак казвам, че наред с подготовката, която трябва да бъде още по-масирана тук на Националния тенис център, ние трябва да използваме момента и да помогнем на още повече деца, които искат да участват по турнири, където могат да трупат опити и резултати. Сега е момента, разбира се, и да не подценяваме и масовостта. Тениса може да е спокойно предмет в училищната програма. Имаме прекрасен календар. Мисля, че федерацията върши своята работа. Работиме добре с институциите и с спонсорите. Тежки са времената, но няма никъде леко. Всички заедно от тениса трябва да работим и трябва да сме позитивни. И призоваваме всички наблюдатели, сега все повече специалисти, които се появяват, да се изказват подготвено и когато има цялата информация, защото се получават комични ситуации. Каква, например, сеща ли се с някакво? Не, това просто е съвсем нормално, вече всички разбират и от тенис, но в крайна сметка това е хубаво. Това е хубаво и интересът се дига и се надяваме сега и в пролетния сезон още повече деца да дойдат на тенис кортовете, които не са никак малко и в София, и в страната. Предполагам, усещате и подадената ръка от страна държавата, поне според мен, към тениса и с това, че този спорт влезна в приоритетните 21. Освен това и министър Мариана Георгиева така отпусна целева помощ и за Цветана Пиронкова и за Григор Димитров. Това също от полза ли и всъщност добра основа ли е от тук нататък за надграждане? Не само, разбира се, за Цветана Пиронкова и Григор Димитров, които имат своите успехи, а най-вече за младото поколение, което идва след тях. Ние сме длъжни да работим добре с всички институции, с всички спонсори, с всички организации, с фондации. Работиме с аутисти, с УНИЦЕФ, с Айкенто. Така че нямаме право на грешка. С всички позитивно, с всички сме, благодарни сме за помощта. И на други министри, и на предишни министерства, и сега. Мисля, че комуникацията е добра, позитивна. Разбира се, трябва да се знае какво е възможното. Никога не трябва да се прекалява. Според мен резерва е не в дейността и в служителите, където сме много консервативни и внимаваме с бюджета, а в една целева помощ, както сме правили и за Виктория Томова, и Мико Козманов, и други тенисисти, Валио Димов през годините. Което никога не беше правено, между нас казано, но трябва да се увеличават. Защото имаме сега Рози Юсева, Адриан Андреев, Топалова, Симона Борис. Имаме редица много талантливи деца, които ходят, но трябва да бъдат подпомогнати. Разбира се, не на 100%. Трябва и клуба, и родителя, и спонсора да има. Но федерацията трябва да си бъде движеща сила, за да наистина да има ефект. Да има ефект и да имаме повече тенисисти в световните ранглисти. Всички тези тенисисти, след колко време може би ги виждате на едно добро ниво и наистина да изгрее тяхната звезда на световния тенис?
Много работа предстои, но тези деца, които са сега между 11, 14, 15, 16 години, разбира се, на най-малките им трябва едно 5, 6, 7 години още много-много работа, за да могат да, да са в подножието, да са в фьючерси, в 10 хиляди. Много е тежко в тениса. Знаете, че първите 20, 30, 50 така получават някакви така, по-сериозни наградни фондове. Не е като в футбола, където имаш хиляди клубове и футболисти навсякъде по света. Но пък, да, горди сме, че сме в приоритетни спортове. Разбира се, там не е мястото. Много странно беше това прегрупиране преди две години и слагането ни в трета категория, само да обясним. Не сме правили трагедия, така казвам, винаги гледаме позитивно и в диалог да решаваме нещата с аргументи, без извиване на ръце и без емоции излишни. Никой не печели от това. Но аз така, без да омаловажавам другите спортове, смятам, че тениса в момента на, не само с успехите на Григори Цветана, а с така, статута на тениса в световния тенис, в световната в света е в топ 3 спортовете. Така че съвсем нормално да е това. Разбира се, други спортове, които са много добре и за реклама на държавата и са световни, са ските и голфа. Голфа, разбира се, още все още не познат в България. Но нека да си гледаме тениса и да се опитваме още повече да утвърждаваме позициите. Това е процес. Не става с магическа пръчка. Мисля, че извървяхме един много добър път. Предизвикателствата са на всяка крачка. И работата е много голяма. Предполагам вече и тежестта на марката BG Tennis в Европейската тенис асоциация, на която и вие сте един така член от борда на директорите. Доста сериозна, така ли е? И там как гледаха на успеха и на Цвети Пиронко в Сидни и на това, което направи Григор Димитров само преди дни? Разбира се, целият световен тенис е, знае за тях и е във възторг, но нашия статут се подобри и така оценката е положителна благодарение на цифрите. Когато се види, когато човек специалист отвътре види броя на турнирите за подрастващи, броя на турнирите професионални, види, че има национален тенис център, види, че има активна международна дейност, не само на административно ниво, на ниво размяна на опит за треньори, за млади лагери, двустранни лагери. Говориме за участие в чужбина на най-основните турнири, финансирани от федерацията. И естествено резултати, тогава вече респектът е там. Нищо не се получава на базата на някакви коктейли или на някакви случайни работи. Хората са много добронамерени, но в същото време обективни и тяхната оценка е положителна. И не случайно конгреса, на който ще събере всички федерации, европейска и Ричи Бити, президента на световната, ATP, WTA, всички ще бъдат тук след два месеца. Надяваме се след този форум да се случат някои нови неща, да имаме новини за вас, за някои от идеите, които смятаме да изложиме там. Идея да се организира турнир или поне някакъв двубой с участието на Григор Димитров, да речеме, с Новак Джокович, Надал или някой от топ тенисистите тук на българска земя, доколко е реалистична към този момент? Аз мисля, че е възможен. Федерацията не може да бъде основна движеща сила, това трябва да е някаква промоторска агенция, но федерацията с всички сили и със своя ноу-хау и с екип ще помага за такова съществяване. Разбира се, нещата трябва да се приоритизират, но защо не в близко бъдеще това се случи. Добре, благодаря ви, господин Цветков. За финал, ако искате нещо да споделите и на нашите зрители, на всички българи, които наистина така преживяха емоцията от чудесните турнири и на Цветана Пиронкова и участието на Григор Димитров на Australian Open. Да гледат позитивно, да имат самочувствието и вярата, в която имат Цветана и Григор, и да знаят, че в България може да се случат хубави неща.